Господин Банов, 15 минути преди края на матча, сякаш се бяхте осигурили място в втора лига и през следващия сезон. Какво се случи? Какво се случи? Значи матча се играе 90 минути. Виждате какво става за 15 минути се обърна цяла една година труд и труд, нерви, старания от треньори, от футболисти. Просто футбола е игра, която се играе до 90-та минута. Затова е интересна. А на какво отдавате, че получихте два гола за 15 минути и то в края? Отдавам го на това, че много ни тежи, че нямаме точки, че досега нямахме победа и два пъти повеждаме и след головите, вместо да затворим матча, имаме положение, ние играем с някакъв страх. Не знам от какво е това, или неумение пред гола. Едно от двете. Ще може ли да не се бър да се запази място в професионалния футбол? Все пак продължавате воите с две точки на днешния съперник? От тук нататък играем матч за матч и ще дадем всичко от себе си да останем в професионалния футбол, където мисля, че не е място. А какво ще стане, не мога да гадая.